така следва нещо, което със сигурност ще предизвика много дискусии. Героя следващата история е най-голямото доказателство, че дори без да те дават по телевизията, можеш да се превърнеш в истинска звезда. Той е рожба на интернет и поколението на младите, които обичат да се снимат, да пеят и да споделят всичко в мрежата. Този герой обаче е по-особен и със сигурност думата ексцентричен ще е най-мекото нещо, което можем да кажем. Аз в случая моя милост и операторът Добромир Иванов се срещнахме с идола на малки и големи в YouTube Джорджано. Каквото и да си помислите след този репортаж, преди всичко се усмихнете. Преди всичко, ако никога не сте виждали и чували за Джорджано, време е за увод с негова песен. Говориш ми мръсно, гледаш ми влюбено ти, а в ума ти за нещо удобно мислиш си. Говориш ми мръсно, говориш ми ти, за секунда не отделяш поглед от него ти. Говориш ми мръсно. Това е една дългоочаквана среща. Уговорките ни за интервю с Джорджано продължават повече от година и половина. Не обичал да се показва по телевизията. Днес е дебютът му в национален ефир. Той е чедо на интернета. Един от редките случаи, в които малкият екран не е причина за популярността му. Много сексy си, много любов, твоите очи, виждам нещо по-ново да речи. Истинското му име е Мирослав Стоянов, на 28 години от Стара Загора. Идваме на сценичната площадка на песента "Говориш ми мръсно". Екранизацията е през 2013, а до този момент, без каквато и да е реклама, е гледана близо 100 000 пъти. 2 години по-късно Миро, или Джорджано, се връща в спомените си около снимките на клипа в станционната градина на Стара Загора. Запей ми малко от нея, айде, нали ме е любимата? Ама тя е много мръсна за ефир, хора. Ма най-мръсната част или по-честата? Там припева. Добре, говориш ми мръсно, гледаш ме влюбено ти, а в ума ти за нещо удобно мислиш си. Говориш ми мръсно, казваш ми ти, как искаш да... До тук няма да пеем повече. Дойде деня, в който аз и ти се разделихме. Годината е 2010-та. Тогава Мирослав се престрашава да качи първото си творение в социалните мрежи. Песента се казва "Но защо така?", посветена е на една от големите му любови. Няма взрив от гледания, докато музикален продуцент, на който Миро изпраща клипа, не решава да го сподели по форумите. Първо, как реши изобщо да се занимаваш с това нещо? Това ме е интересно. Ами, по принцип, още от малък. Къде дойде този напор? От малък обичам много музика, даже щях да се записвам в музикално училище да уча, но трябваше да пропусна една година и тогава, тъй като мен не се пропускаше една година, не се записах. Но въпреки това, пак реших да се занимавам с музика. Ето човек като му идва отвътре, го прави. Да. Музиката е хобито ми и за това. Първата песен даже много тежа. Като на мой етап, да речем, реших да го направя там. Но пък ми хареса, после втора песен и те малко по малко. После пък реших да направя и клип. В началото нямаше никакво гледане, но впоследствие. Впоследствие обаче някои от песните на Джорджано имат повече гледания и от някои от най-известните ни поп-изпълнители. Отиваме на купон за тента. Един от творческите върхове на Джорджано до този момент е песента "Отиваме на купон" или "Going to a Party". Внимание, цели 370 000 пъти гледана в YouTube, дори без официален видеоклип. Отиваме на купон, пак отя. Отиваме на купон, Ако все още се питате защо ви показваме Джорджано, питайте децата си защо случки като тази следваха една след друга по време на снимачния процес. Може да се снимаме. Гледаш ли към мен? Давай. Трябва да ви стана. Харесвате ли го? Да. Защо е толкова популярен сега? Явно е един от най-популярните. Вижте, не е даван по телевизия. Защото е нестандартен. Да. Различното е важно. Ти даже малко се притесни. Малко, да. Защо? Те съм притеснителен малко.
Ако тази група деца бяха добронамерени към интернет продукта Джорджано, коментарите под форумите понякога стигат до крайности, които не са подходящи за изричане в национален ефир и то рано сутрин. Ами това, което пишат като коментари, че нали, там не мога да пея такива неща. Мога да им кажа на тези хора да си променят начина на мислене. А ако някой напише като коментар отдолу под твой клип, например, че не можеш да пееш, ти самия смяташ ли, че можеш да пееш? По принцип, какво значи можеш да пееш или не можеш да пееш? Можеш да пееш или не можеш да пееш. Има много хора, които нямат музикално образование и пеят. Има и такива, които имат пък нямат просто тези данни или там хората не ги харесват. Това е. Пък това мога да пея, не мога да пеем, то всеки изпълнител ще каже мога да пея и че има големи претенции. Да. Или поне от тези, които са професионалните особено. Не, аз питам ти за себе си. За мен си мисля, че е средно. Късен гащи и море, скъп парфюм и слънце, готина кола и секси момиче, хубав часовник и добър любовник, чуваш любима песен, играеш на плажа ти до тъмно дори, и ето така върви най-лесно живота, нали? Каква оценка им даваш от... На песните, които ги давам, са много добри. Някои от тях са за отличен даже. Коя ти е любимата твоя песен? Любимата е Отиваме на купон и втората е Късигащи. Веднъж бяхме на един басейн и на басейна не му познаха. И после вече като се облякахме да стригваме, ще отида до тоалетната. Познаха ме. И отвънка отиваме на купон и пеят, много пеят. И аз викам, сега как ще идвам от тази тоалетна? Всички отвънка пеят, отиваме на купон. Беше много такъв момент, защото нали, не очакваш те да те познават, да дойдат, да си чакай да пеят толкова много. Беше много радостен момент. Това, за което Джорджано остава по-лаконичен, определено е личния му живот. Завършил е професионална гимназия по облекло и туризъм с профил готварство, но сега не работи по специалността си, а по образа си в интернет. Вали дъжда и си мисля пак за теб и мен. Какво ли правиш ти сега? Липсваш ми, спомням си някога как карахме колела. Каквото и да се говорим за Джорджано, сигурно е едно. Той прави всичко по свой собствен начин и то се превръща в негова запазена марка. Истински Джорджано стайл. Самоснимането с телефон, подпрян някъде, авторски текстове, за музикалните битове не казва, но неизменно, с неговото собствено присъствие в кадър. Отиваме на купон. Ще се кълчим до сутринта. Отиваме на купон. На купон до сутринта. Прави ми впечатление, че дори като пееш сега не гледаш мен, а гледаш камерата и си много съсредоточен. Нали там трябва да гледаме като... Така е професионално. Професионалистите така правят. И така, главата так. Главата? Малко по-гледа, да. Каква е позицията? Това съм го гледал по други клипове и аз се научих. Как? Кажи и аз да се науча. Малко, да, така. Поглед. Така. Какво сме? Коледа е сега, за всички по света. Всички се събираме и празнуваме. Дзън, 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 дзън. Звънци звънтят, сладък сън, децата спят, звезди блестят. Сега пак с фенове звънят. Кой ти звъни сега? Фенове. Как? Откъде ти има телефона? Във Фейсбук някъде го намира този телефон, не знам аз. И ми звънят през 2 и през 3. Вдигни да. Не, говорите едно и също. Добре, дигни. Здравей, Джорджано, много те харесваме. Много харесвам твоята песен на Отиваме на купон. Можеш ли да ни я спееш? Това е най-често, което са... Да? Обичам те! Искам И аз. Това е Джорджано, такъв какъвто е, в първото си телевизионно интервю. С какво ще изненадаш феновете? С нещо ново, нещо по-различно и така. Какво е? Пак ме гледат фенове. Гледат ме фенове пак. Като ме погледнат така и не мога. За тази сутрин Антон Хекимян, BTV.